Здравейте, казвам се Росен Христов и съм директор по тренировъчния процес в Академията Tactical Performance Center тук в слънчевия Сейнт Джордж, Юта. TPC е известна стрелкова академия в САЩ, която обучава както цивилни, така и военен и специализиран персонал на полицейски подразделения, като нашия фокус е върху подобряване стрелковите умения на най-високо ниво. Също така, аз съм състезател по динамична стрелба, както е известно тази дисциплина в България. Състезател съм на CESE USA, т.е. това е клон в Америка на известната чешка фирма CESE. Уникални оръжия, уникални пистолети. Използвам ги от десетки години. Вярвам, че това е един от най-добрите дизайни, когато говорим за полуавтоматични пистолети. Аз съм с ранка Grandmaster, което е най-високото ниво, базирано на USPSA, която е всъщност United States Practical Shooting Confederation, която е всъщност представителното тяло на Международната конфедерация по практическа стрелба в света. Като участвам в състезание и с целите Съединени щати и съм шампион на Аляска, също на Тексас няколко пъти, вице-шампион на Юта и просто това е едно много хубаво предизвикателство, защото в крайна сметка се състезаваш и предизвикваш самия себе си. Докъде са границите? Това е предизвикателството, което всъщност прави живота толкова интересен. Той е най-добрият стрелец на България по динамична стрелба и първият българин, получил най-високата титла Grandmaster на САЩ. Ученик е на легендата Рон Ейвъри, обучавал тайните служби на САЩ и създател на стрелковата академия TPC – Tactical Performance Center в Сейнт Джордж, щата Юта. Директор е по тренировъчния процес в академията TPC. Обучавал е инструктори по огнестрелна подготовка от командването на специални операции на САЩ, морската пехота и много специализирани полицейски подразделения в целите щати, в България и по света. Пред Боряна Антимова от BG Voice, Росен Христов споделя, че заминава за САЩ, за да премери сили с най-добрите в света. Как един българин може да успее в чужбина и в частност в щатите? Първо зависи в каква сфера се развива, но според мен най-важното е желанието, мотивацията и фокуса. Това, което е специфично в САЩ, е, че по-голяма част от хората тук уважават компетентността. Така че ако наистина сте фокусирани, имате желанието и амбицията да се развивате в дадена сфера, успеха е неминуем. Въпросът е да сме фокусирани и да сме отдадени на това, което искаме да постигнем. Топ стрелецът на България и САЩ за това как се става добър в стрелбата. Първо, Холивуд създава много грешна представа за практическата стрелба като цяло, като умение. Ние в TPC, и мое лично убеждение е, че стрелбата на едно друго високо ниво всъщност е бойно изкуство. Тоест не е само въпрос до умение да развиеш дадена специфична техника, но също да имаш и философски възглед върху нещата. В крайна сметка това е едно предизвикателство към самия себе си. Колко добър и бърз наистина можеш да станеш. Като тук не визираме само да сме точни, но също така и скоростта, бързината на реакция. Когато се фокусираме върху техническия аспект на практическата стрелба, има два фактора, които обуславят нейната ефективност. Бързина и точността. Когато погледнем от друга гледна точка и прибавяме тактически аспект, т.е. бързината за взимане на правилно решение, правилно позициониране в една обстановка и добавиме към него третият елемент, който всъщност е подготовка на ума, т.е. как ще реагираме, как ще действаме в една високостресова ситуация,
Всъщност това обяснява комплексността на тази тематика, когато говорим за умението и всъщност бойното изкуство на практичната стрелба. Боравенето с огнестрелно оръжие в една критична обстановка в много, много високо ниво. Така че, за да бъдеш добър стрелец, според мен първото нещо, което е необходимо, да имаш висок интелект, да си доста фокусиран и доста от нещата, доста от аспектите всъщност изискват научно изследване. Всичко това е свързано с процеси на нервната система, като проприосепция, възможността да знаеш как са ориентирани различни части от тялото в пространството, да познаваш много добре своята мускулна система, в същото време и да не бъдеш изненадан от менталната реакция в съответна обстановка, когато примерно може да бъдете сюрпризирани. Така че философски погледнато комплексността в тази сфера е едно изключително предизвикателство, но притежавайки добър интелект, всъщност ние можем да влезем много по-дълбоко в нещата и да разберем какво се изисква, за да можеш да постигнеш това високо човешко предизвикателство. Тоест да бъдете ефективни в една високостресова ситуация, да вземете правилните решения и да изпълните всичко по правилен начин, чисто технически. За или против притежаването на огнестрелно оръжие? Мнението на Грандмастера. Понеже едно от хобите ми е философия, нека погледнем нещата чисто философски. Правото на самозащита или да защитиш свой любим човек е едно от изконните суверенни права на човешкия индивид като цяло, гарантирани свише. Така че философски погледнато, ако не притежаваме способността да се защитаваме в днешно време, ние се превръщаме единствено в жертва. И всеки, който се опитва да ограничи това право, всъщност ограничава нашия суверенитет като индивиди. Естествено, развиването на такива умения или притежаването на огнестрелно оръжие всъщност води и до много отговорности. Така че ценностната система е изключително важна тема, когато адресираме този въпрос. В крайна сметка, законите са базирани на съответни етични норми, които ние сме възприели като общество. Но, казахме пак, не трябва да забравяме суверенността като индивиди. И Американската конституция е един от най-добре създадените документи, които гарантира точно това право на индивида на суверенност, подкрепяйки го силно от втора поправка на институцията, която дава възможност на гражданите да притежават огнестрелно оръжие за самозащита. Именно гарантирайки тази индивидуална свобода.